През летните месеци намалява честотата на респираторните инфекции при децата, но за сметка на това се увеличава честотата на ентеровирусните инфекции. Вируси като аденовируси, еховируси, коксаки вируси, ротавируси, те взимат превес и причиняват заболявания при децата в този период от годината. Тези заболявания протичат с повишена температура, с обща отпадналост, с повръщане, диария, коремни болки. В повечето случаи тези заболявания не изискват специфично лечение, но ако видите, че отпадналостта на детето се засилва, че отказва да приема течности, устата и видимите лигавици са изключително сухи, плаче без сълзи и предимно спи, тогава потърсете лекарска помощ задължително. Дневната норма за вода варира спрямо възрастта на детето. При по-малките деца ние трябва да предлагаме често вода и течности в продължение на деня. Например, много често това може да става след ставане от сън, след хранене, по време на игра и въобще в останалото време. Но малките деца изискват често предлагане, докато при по-големите деца те могат сами да пият вода, стига тя да е достъпна за тях. Тоест трябва често да оставяме чаша с вода на масата и на достъпно място за децата. Ако имате някакви въпроси относно това колко количество вода трябва да приема точно вашето дете, винаги можете да се допитате до вашия лекар или педиатър. През лятото не е нужно да даваме хранителни добавки на децата. Достатъчен е приемът на сезонни плодове и зеленчуци, за да си набавят необходимите витамини. През лятото е уместно да продължим приемът на витамин D в минимална доза или 400 единици дневно, въпреки повишеното слънцегреене, тъй като в повечето случаи ние предпазваме децата, особено в по-ранна възраст, именно до 1 година, ги предпазваме от слънчевите лъчи, т.е. те предимно стоят на сянка. От друга страна, използваме слънцезащита, която блокира образуването на витамин D в кожата, т.е. не можем да разчитаме на слънцето за набавянето на витамин D.